Студиото вече са и моите гости. Това са Стефи Божилова и Калоян Гичев, които са организатори на семинар за здравословно хранене. Калоян е един от лекторите на този семинар. Сега ще разберем кое ги накара да организират този форум. Вие може да задавате своите въпроси на телефон 975-2555. Здравейте и добре дошли. Много ми е приятно, че сте мои гости днес. Кажете, какво провокира създаването на този семинар за здравословно хранене? Провокира го желанието за споделяне. Ние искахме да споделим нещо хубаво, до което сме се докоснали, до науката за храненето, и да разгледаме от няколко аспекта. От гледна точка на хранене за здраве, лекуване, отглеждане на здравословна храна. Това е много интересно с отглеждането на здравословна храна, тъй като в днешно време знаем хормоните, които се слагат в пилешкото месо, нитратите в зеленчуците, в зелените салати. И това да си отгледаме наистина здравословна храна, така от градината, както е било едно време от градината на баба, е нещо страхотно. Да. И това, което Калояне ти спомена, хранене за лекуване, на какви болести? Ами на всякакви болести с едно здравословно, добре балансирано меню може цялостно да се повиши тонуса на организма и така постепенно с времето, нали, то не става веднага, да се излекуват всякакви болести, които човек има, в смисъл по-леки, разбира се. С доброто хранене могат да се постигнат наистина много, много добри резултати. Добре, какво означава добро хранене? Чували сме всякакви теории, различни видове диети, здравословни, здравословен начин на живот, който понякога звучи много оскъдно като храна, а друг път си звучи много добре, нали? Например, на обяд пържолка, да си хапнем пилешка с зеленчуци, без кожата, без мазнината. Вечерта също това си е една добра храна. Препечен хляб също. Нали, най-различни са вариантите, но кажете в вашия семинар какво препоръчвате. Ние сме поканили 15 лектора и всеки един ще ни представи до някаква степен неговия ъгъл, през който пречупва здравословното хранене. Така. Ще има хора, които ще говорят за отглеждането на здравословна храна, както казах. Ще има такива, които са отгледали децата с здравословно хранене. Ще има най-различни теми. Те няма да обхванат цялата тема здравословно хранене, но ще маркират едни определени аспекти от нея. И най-важното е, че всички тези хора до някаква степен прилагат нещата. Ние сме избрали хора, които не само говорят, а и такива, които живеят това, което говорят. Това е много важно за нас. Тоест, изпитали са ефекта и могат да го потвърдят със сигурност от опит. Виждаме на вашия плакат относно семинара за здравословно хранене. Има много интересни неща, дори хранене при бременни жени, истината за млякото. Да. Което е много полезно за хората, които попадат в тази група. Добре, какви болести лекува здравословното хранене? Каза Стефи ти, че леки заболявания на организма. Какво имаш предвид? Ами аз имам предвид, че тежки болести, като в доста напреднал стадий, все пак трябва да се обърнем към нормалната медицина. Да. Но здравословното хранене за нас не е някаква диета, а за нас това е начин на живот. И това, което ние разбираме под здравословно хранене, е вегетарианството като основна линия. И около това ще се въртят всички теми на семинара. То ще бъде, се започва от вегетарианството нагоре, като ще стане дума за веганството, което е вегетарианство, но без никакви млечни продукти. Ще стане дума за суровоядството, което е ядене на изцяло непреработена храна. И живейки по този начин, могат много да си помогнат. Много да си помогнат хората, да. Добре, при вегетарианството все пак всичките тези полезни вещества, които се съдържат в месото, как ги набавяме? Ами ние ще имаме двама лектори, които са доктори. Така. Доктор Емилова и доктор Гайдурков. Като доктор Емилова няма да е в България и ще ни изпрати видео. Те също ще ни обяснят нещата, които вече се знаят, че всъщност няма незаменими неща, които да ги няма другаде, освен в месото. Заядките съм чувала, но пък също така съм чувала твърдение от лекари, че при бременните жени е хубаво да се хапва и месо. Ами,
наистина има най-различни виждания по този въпрос. Ние сме поканили лектори, които ще доведат детенцето си, което е родено веганче. В смисъл... Родителите са били веганци, да. Също ние познаваме много хора, които така са си отгледали децата здравословно. Някои им дават, примерно, мляко, други им дават по-рядко месо, някои въобще не им дават и растат едни здрави и усмихнати деца. В смисъл, това има един водещ, един лектор, Мирослав Бачев, той ще ни разкаже как в Индия хора, милиони хора, живеят без да ядат месо, поколения наред и са здрави. Добре, за месото някак си го разбирам, но пък млякото и млечните продукти не е ли прекалено вече? Точно веганците, които са строги вегетарианци, да, всъщност. И то какво им остава да ядат? Ние, примерно, сме веганци. Веганци сте? Да. Я разкажете сега. С какво се храни? Като цяло сме вегетарианци от 10 години. Аз съм веган от една, а той от 6 вече години. И всъщност се оказва, че след като аз станах веган, бидейки вече вегетарианка 9 години, приоткрих страшно много нови храни, които мога да ям. И постоянно си приготвям различни храни. Открих култури, които в България не са толкова известни, като, например, елда, киноа, амарант. Това са все южноамерикански култури. Какво представлява? Така наречените суперхрани. Ами те са като зърнени и житни култури, заместото риза в всички рецепти. И са страшно полезни, съдържат много от тези така наречени незаменими аминокиселини, които се съдържат в месото. И когато промениш по този начин режима си на хранене, откриваш едно огромно разнообразие от храни, които са пред теб от цял свят и се знаят от хората, които се хранят по този начин, че са изключително полезни. А тук в България къде ги откриваш? Ами във всички биомагазини ги има. Вече в България и особено в София има изключително много биомагазини за здравословни храни и там разнообразието от продукти е наистина огромно. Добре, за тези храни, които избори, за които аз специално не съм чувала, освен тях, плодове, зеленчуци и какво друго ядете? Плодове, зеленчуци, ядки... Кълнове. Кълнове, много, да. Хляб ядете ли? Ядеме като от пълнозърнесто брашно и най-добре мляно на каменна мелница. И без мая. Избягваме да ядем хляб с мая. Защо? Ами защото маята не е полезна. Не е много полезна, да. По-добре е да се яде хляб без мая с квас, която си е отгледана. Примерно слънце и луна пекарната, те отглеждат такъв хляб, който е с квас правен. Свилен ще бъде лектор и той ще на семинара и той ще разкаже за техния опит. Дългогодишно приготвяне на хляб по домашни рецепти и така. Ние също ги очакваме Свилен и Елисавета да дойдат в предаването, да ни разкажат своята гледна точка за здравословно хранене. А за самите продукти, за които вие говорите, сигурни ли сте, че наистина са био, че се произвеждат в чисти райони, че не са подправени с вредни, например, както сетата? Да. Ние някои неща ги взимаме от производители в България, които познаваме. За тях до някаква степен сме сигурни. Някои се опитваме ние да си отглеждаме. За другите до някаква степен сме сигурни, че са по-хубави от тези другите, които са без ясен произход. Добре, а кой ги сертифицира? Можем ли да сме сигурни в сертифицирането на тези продукти, когато ги закупуваме? Да сме сигурни, че са абсолютно екологично чисти. Ами един от лекторите на семинара ще бъде Чичо Митко, Димитър Стоянов от Бачково. Той има биоферма и когато му бяхме на гости преди няколко месеца, той за наше също очудване разказа, че в България стандартите за биопродукция са доста високи. Те ходят там редовно, взимат от неговите продукции, изпращат ги в лаборатории в Германия да ги изследват. Когато той е започнал когато е поискал да отглежда биопродукция, трябва да изчака 2 години. За да може да се изчисти изцяло почвата, за да може да започне да отглежда там биопродукция. И се оказва, че доста сериозно се следят нещата и продуктите се изследват, за да се знае, че са био. А не е ли много скъпо това производство? Особено за стандартите на България. Все още е скъпо, но надяваме се това да се промени. Да. Има нещо друго интересно за биофермите.
Когато става аварията в Чернобил, в Швейцария има биоферми и там властите изпращат екипи, които да измерят радиацията. И установява, че в биофермите, които са в съседство до обикновени ферми, радиацията е много по-ниска, защото там самите растения, отгледани биодинамично, са много по-устойчиви, сортовете са по-добри и поемат по-малко радиация. Това наистина е интересен факт, да. Който е установен. Добре, вие не сте били от съвсем малки, от деца вегетарианци. Каква е разликата? Какво е чувството да си вегетарианец? Какви са плюсовете? Ами, плюсовете са, че като цяло те хващат настинки, грипове, болести. Усещаш много повече енергия, много повече жизненост. Аз след като станах вегетарианка, така ми на известен период, аз станах доста, нали, доста отдавна, сякаш ти светва пред очите. Възприятията ти се засилват. И изцяло чувстваш се много по-лек. Няма го вече онова тежко усещане от храната. Особено сега, след като минах на веганско хранене. Не се ограничавам изобщо, смисъл, ям си доста и в същото време се чувствам лека и жизнена, имам повече енергия, спя по-малко. Но се наспиваш. Но се наспивам, да. И чувстваш се здрав. Калояна, при теб? При мен до някаква степен са подобни нещата. Повече енергия имам. И тялото... Това човек го усеща, когато дори да ядем месо, като спре за някакво време, започне да се храни хубаво за една седмица, той усеща прилив на сили и се усеща добре тялото. Ако пие повече сокове, яде повече плодове и зеленчуци, е това усещане, но за постоянно е при мен. Добре, млякото и млечните произведения, те не ви ли липсват? Ами, аз... Все пак калция, как си го набавяте, например, него? Ами, примерно с осам. Сусама има много повече калци, отколкото има млякото. В 100 грама сусама има страшно много калци. Ние си правим млека, примерно сусамово мляко си правим, след като си смелим сусама, добавим си топла вода, подсладител, какао и то става мляко. Много вкусно. Много вкусно мляко. И всякакви други ядкови млека от бадеми, от кашу, след като бъдат накиснати и бъдат смляни в шейкър кана. Не ми липсва млякото, не ми липсват млечните продукти. Дори за моя изненада аз очаквах да ми липсват. От доста време така обмислих да мина към веганско хранене, но не исках да насилвам нещата и ги изчаквах да се случат естествено. И те се случиха естествено лятото. И от тогава изобщо не ми липсват. Както казах, открих страшно много нови продукти и се чувствам много добре. Нямам за какво да се връщам към стария си начин на хранене. Аз виждам, че и двамата имате перфектна кожа. Блясък в очите, много сте жизнени. Това е явно от храната. Кажете сега за човек, който в момента гледа предаването и се двоуми, така като теб, Стефи, е обмислял дълго време, дали да премине към веганство или не. Например, едно меню за днешния ден, от сутринта до вечерта. Примерно меню. Или калуян, ще се включи с меню. Да, примерно меню. Сутрин до обяд е хубаво да се едат по-леки, примерно плодове, сокове. На обяд салата от зеленчуци и кълнове, покълнал слънчоглед. Аз на това нещо ще говоря на семинара за покълналия слънчоглед. И тук ще говориш, нали? Ще дадеш интересни неща за нашите зрители. Да. След обяд нещо леко може също и вечерта, хубаво е по-рано да се яде, тогава също може нещо, салата с ядки или с тахан, или може човек да си направи хляб, или някакви задушени зеленчуци. Вече зависи как го усеща и какво иска. Калояна, имаме зрител на телефона. Нека да го чуем и след това ще продължим. Здравейте! Здрасти! Слушаме ви! Мога ли да задам един въпрос към вашите гости? Разбира се, слушаме ви. Витамин B12 как се набавят? Витамин B12. Благодаря ви за въпроса. Това всъщност е един много интересен въпрос, за който аз лично доста чета напоследък. Защото дори в тези среди, вегетариански, вегански среди, това страшно много се дискутира как се добавя витамин B12. Има най-различни изследвания на хора, веганци, които им липсва, които не им липсва. И лично това, което аз съм решила за себе си, е да си направя изследвания и да видя какво е положението. И след това,
ако имам такъв дефицит, да взимам активен B12 като добавка. Но го взимаш на хапчета като добавка. Ако имам, ако имам някакъв дефицит, ще се взима като добавки. В тези изследвания, които наскоро четах от един лекар Гейбриел Казанс, той е доктор и е лекувал цял живот с даже не с веганско, ми с сурово хранене. В неговите изследвания той казва, че дори на хора, които консумират месо и млечни продукти, това също много им липсва, защото B12 е витамин. Както знаем, всички витамини, когато минат термична обработка, те се унищожават, както и ензимите. Така че е така широко разпространена заблуда, че всъщност B12 няма да липсва на хора, които ядат месо и млечни продукти, ами също липсва. Липсва и на вегетарианци, липсва и на веганци. И е хубаво хората да си правят периодично изследвания, за да знаят какво е състоянието на организма им, по крайна сметка. А има ли как да си го набавим B12 от храни, семена, кълнове, от някакъв продукт от природата? Ами, вече има различни теории за това дали може. Аз за B12 не мога много да говоря, защото скоро се оказа, че както не смятам, че приемам, а в бирената мая, която пия, се оказва, че има и всъщност от години наред аз съм взимал без да знам. Бирната мая, която Стефи ти не я харесваш и не я приемаш? Ами не, аз не я приемам, но се оказа, че нали, той взима бирна мая с добавка B12. А пък аз не взимам. Аз пия соеви млека и оризови млека, в които слагат добавки B12. Така че да, също консумирам в малки количества като добавка. Да. Смята се, че B12 има в алоето, примерно. Продават се по биомагазините алоеви, гелове, кремове, които се консумират, но аз не съм взимала. Но като цяло алоето е много полезен продукт и се смята, че то е едно от малкото растителни растения, които имат B12 в него. А освен B12, какво ще има в алоето, че чак толкова се препоръчва като... Ами главно заради това се препоръчва, защото е много полезно и тонизиращо за организма. И аз съм говорила с хора, които приемат такъв гел от алоа и казват, че е много добре. И ми се отразява и на кожата, и на тялото, и на всичко. А какви други добавки приемате? Освен мая, калоянети, алоа? Ами, аз никакви други. Като, нали, някои неща са си подправки, билки. Тях ги употребяваме като храна. Какви подправки ядете? Ами, повечето, за които... Повечето, които са популярни. Например, черен пипер. Например, да, черен пипер, червен пипер, чубрица, босилек, джоджон. Добре, а колко често ходите на профилактични прегледи при лекар? Все пак, информирани ли са вашите лекари, че сте веганци? Какви храни приемате? Правят ли ви изследвания, за да видят дали... Всички показатели са както трябва, дали не е обеднял организма на някой витамин или микроелемент. Ами аз не съм си правила изследвания наскоро. Лекарката ми знае режима ми на хранене, тя даже ми е съседка, като минава покрай нас и винаги казва всичко окей, нали? Аз казвам всичко окей, защото тя знае, че аз не се разболявам, не боледувам, не консумирам никакви лекарства, не пия. И когато има нещо... Примерно, когато имам хрема или някаква настинка, се лекувам с чайове, с билки или оставям един ден само на плодови сокове, без да консумирам храна, за да може организма сам да се излекува. И вече и приятелите ми се лекуват по този начин. И тя знае, че нямам никакви проблеми, но както казах, съм решила да си направя така едни цялостни кръвни изследвания, за да видя как се дадат нещата. Да. Калояна, при теб? Аз на лекар не съм ходил скоро, само на заболекар ходя профилактично. И нямам изследвания. Чувстваш се добре. Нямаш нужда от лекар. Да. Добре, Стефи, впечатли ме това, че като настинеш, оставаш на течности, на плодови сокове. Защо? Какво пречи храната на оздравителния процес? Ами, храната изисква разход на енергия, за да бъде храносмилана. И всъщност, когато организма е болен, тази енергия трябва да отиде навътре, за да може той да се излекува. И това е по режима на Лидия Ковачева. Един от лекторите ни ще бъде доктор Гайдурков. Той е последовател на Лидия Ковачева и от много години вече лекува с сурова храна, с плодови сокове, както е бил режима на Лидия Ковачева. И когато човек се разболее, е хубаво той да остане на много лека храна. Ако не може да изкара изцяло на сокове, да остане на плодова, на зеленчукова, изцяло на сурова храна, за да може да приеме максимално витамини и ензими, с които да засили организма си.
И както казах, вече и приятелите ми се лекуват по този начин и като се разболеят, ми се обаждат и казват: аз днес изкарах цял ден на сокчета, чувствам се много добре, не съм взимал никакви лекарства. И дори да не сме вегетарианци, да си приемаме всичко нормално, хапваме си, нали, доволно и в един момент настиваме, оставаме на сокове, пак ще има ефект. Така? Да, даже още по-силен ефект ще има, защото организма изцяло ще започне да се самолекува и няма да бъде натоварен от тежка храна. За един ден, примерно, за един-два дни се остане на лека храна, е най-доброто, което може да се направи в такива случаи. Добре, нека сега да видим един материал за здравословното хранене, а после ще коментираме с моите гости дали този начин на хранене отговаря на техните виждания за здрав живот. В наши дни всички непрекъснато се доказваме. В работата си, семейството, дори докато вървим сред тълпата на улицата с воля и позитивизъм. Наред с куп други предпоставки, правилното и здравословно хранене е най-важният фактор, който зарежда организма ни с всичко, което му е нужно, за да работи на пълни обороти и да не се претоварва. За съвременните хора често се оказва трудно в забързаното ежедневие да помислят за диетичното си меню. В случай, че предпочитате на обяд с приятели да похапнете нещо от италианската кухня, най-препоръчително е да забравите за спагети, паста и пици и да насочите вниманието си към морските дарове или риба. Ако ли пък държите непременно на спагетите, нека те да са с лек доматен сос вместо сметана или ароматни сирена. Обичаната от мнозина китайска кухня крие доста коварности за тънката линия, но и тях има как да заобиколите. Почти всичко в този тип азиатски ястие е пържено с доста мазнина. Вариантите са или да помолите оризът ви да се приготви в минимално количество олио, или да си поръчате зеленчукови блюда, които съдържат по-малко триглицериди. Плодовете и зеленчуците играят огромна роля в превенцията срещу много заболявания. Научете самите себе си, а и семейството си да добавяте задължително плодове и зеленчуци в ежедневието. Все повече и повече проучвания доказват ползата от приемането на витамини, най-вече за хората, които се придържат към една балансирана диета. Пийте витамини по една таблетка сутрин и можете да бъдете сигурни за своето здраве, особено ако през деня нямате възможност да се храните добре и пълноценно. Андю Лой, преподавател в колежа в Единбург, установил в изследване на различни хранителни режими, че диети, които позволяват употреба на малък десерт, са не по-малко ефективни от много строгата диета. По този начин ежедневието ни е по-лесно и по-сладко. Много сладки и сладкиши не съдържат много мазнини, като например черен препечен хляб с мармалад или мед. Проучванията показват, че храни богати на въглехидрати стимулират инсулина. Това е хормонът, който помага за намаляване на количеството на мазнините в организма и предпазва от диабет. И накрая един полезен съвет. Когато пазарувате в магазина, купувайте само продуктите, които са ви нужни. 2/3 от количката в супермаркета трябва да е попълнена с растителни продукти, плодове и зеленчуци, хляб, макаронени изделия, ориз, бобови култури и картофи. Последната третина трябва да се състои от прясно месо, риба и нискомаслени млечни продукти. Продължаваме разговора с моите гости. Вие може да задавате своите въпроси на телефон 975-2555. Как ще коментирате материала, който видяхме? Съгласни ли сте с него? Не. Усещам го в очите и го виждам. Повечето неща, които казаха, бяха в материала, са хубави. Повече плодове, повече зеленчуци, повече ядки. Но това с месото не го разбирате. Да. Аз, примерно, бих казала за това, което се казваше в материала, че сутрин е хубаво да се изпива една таблетка с витамини. Аз бих казала хората да изпият една чаша фреш, защото там са тези витамини, а не в таблетките, които имат подсладители, ета и химии в тях. А достатъчно ли една чаша сок да изпием сам? Ами, би се казало, че се равнява на една таблетка. Да, вече ако има някакъв дефицит, може да се добави и витамин С на ампули или нещо, нали? Обаче е хубаво да са растителни продукти, хубаво да са пресни, прясно изтискани сокове, а не сокове от кутии и не добавки под формата на химически ставки. Състав, да. Но вие не говорите само за фреш от цитруси, а предполагам, че и за зеленчукови фрешове най-различни комбинации. Можем да комбинираме, да, например, плодове и зеленчуци, за да е по-богат на витамини фреша? Може, има най-различни рецепти. Има един доктор Норман Локър,
Той изследва години наред соковете и дава много рецепти за различни заболявания, какви неща да се комбинират. Той... Дай някой съвет, издай някоя тайна. Примерно моркови и червено цвекло. Това е една трета трябва да, да е червеното цвекло, две трети морковите. Този сок е така много универсален, хубав е. Напоследък ние пиеме зелена ябълка и джинджифил. Лимон. И лимони, той също е интересен сок. Могат да се прави сок от всички, от магданоз може. Той вече има по-особен вкус и трябва да се пие доста малко, защото е много концентриран. Да. От краставици. Пъпеш и диня. Пъпеша няма да пусне много Пъпеша сок. Няма да пусне, да. От диня, от грозде е много хубав сока. Почти от всичко можем да си направим. Динята има много интересно свойство да сваля температурата, сока от диня. Аз така съм си сваляла преди температура с една чаша сок от диня вместо всякакви други лекарства. Да, това е много ценно за нашите зрители да го знаят. Да чуем зрител отново. Здравейте! Добър ден! Добър ден, слушаме ви! Искам да задам въпрос към гостите в студиото по въпрос за B12. Да. Искам да попитам... Напоследък все повече чета за пчелния прашец. Така. Ще съдържа протеини и такива неща. Дали B12 дали го има B12 в пчелния прашец? Добре, благодаря ви за въпроса. Наясно ли са по този въпрос? Явно много се вълнуват зрителите за въпросния витамин B12, който по-трудно се набавя от останалите. Има ли го в пчелния прашец? Ами нямаме информация да го има в пчелния прашец, за разлика от всички останали страшно полезни вещества, които ги има в пчелния прашец, в пчелното млечице и в меда като цяло. Тук трябва да кажа, че има вегани, които не консумират мед, но ние не сме от тях. Ние консумираме продукти, пчелни продукти. Мед пък защо да не се консумира? Ами каква защото логиката? Принципа на веганството като цяло е да се изключат всякакви животински продукти, изобщо експлоатирането на животните с цел добиване на храна. И общото нещата са 50/50. Има вегани, които не консумират мед и такива, които консумират. Ние сме избрали да консумираме мед. И... Защото е много полезен. Защото е много полезен. Разбира се, не е в непрекалено много, защото той има много захар и е доста сладък. Но специално пчелния прашец е много полезен. Добре, но за B12 не знаете за да има. За B12... Много трудно се набавя този витамин. Да, доста. Добре, а за относно покълналите семена, за които ти заговори по-рано в разговор, Никола Яне, как да си ги направим? Сами да си ги подготвим да покълнат? Покълналите семена се подготвят много лесно. В нас ме чакат няколко буркана. Аз взимам един стъклен буркан. Пълни го до половината с суров белен слънчоглед. Догоре го напълвам със студена вода. И изчаквам да се... да постои 12 часа. След това изливам водата и оттам нататък вече е готов слънчогледа за ядане. Не е нужно втори път да наливаш вода? Не е нужно. Ако искам да го изям на следващия ден, ще го промивам веднъж на ден и точно преди ядане. Тоест той така може да седи 5 дни в хладилник, може и 10 дни и той постепенно си пониква. И става все по-голям кълна и става много вкусен. Само слънчогледа ли или и други семена си правиш? Нахлуд също, леща, жито. Лещата сурово покълнала? Да, оранжевата, тази по-дребната, по-ситната е по-вкусна. Тя лещата я продават и по магазините, където продават кълнове. Също от ръж. Орис съм покълвал, но там е по-особено. Той става твърд и трябва после да се мели допълнително. Какво друго съм покълвал? Добре, а покълналите семена за какво са полезни? По-конкретно. В тях има много, много вещества, които преди това са били в спящо състояние в семенцето. Така. И самото покълване ги събужда. И те няколко пъти се увеличават количеството. Също така тя е по-лека храна. Тъй като ако сложим слънчоглед 100 грама, той ще стане почти 200 грама покълнал. Тоест, когато изядем 200 грама покълнал, следно сме изяли 100 непокълнал. Така. Също няма ги вещества. Когато се накиснат едни семена, във водата се отделят, те ги наричат инхибитори, едни вещества, които ние като ги промиеме, те вече излизат от
Семенцето, да. И не ги поемаме, а за тях се казва, че затрудняват храносмилането. Но всичко това нещо, тази науката за храненето не спира само до това какво ядем. Във всичките неща от природата има богатства, скъпоценности за нашето тяло. В житното зърно също има много. Но науката за храненето се включва и начина на яденето. Защото ако изядем една храна на крак, набързо, и без да дъвчиме много добре, да, ще усвоим от нея една част от нещата. Ако спокойно в хармонична атмосфера я изядем, добре сдъвчена, услюнчена, ще възприемем много повече от нея и ще изразходваме много по-малко енергия, за да премине тя през организма. Тоест, ние по всички начини ще се възползваме по-добре от нея. Затова в науката за храненето това е много важно. И начина на хранене. Добре, ние ще наблегнем и на това, но сега прекъсваме, за да видим реклама.